Мадан. Отиваме в Мадан. Ако отворим, се видим и кристалната зала, която тук е част от национални обекта на България. Град Мадан, отиваме там. В 14:30 на 23 декември паметника на Иван Вазов в Мадан. Намирам се в град Мадан. Ще се поразходим. Едно хубаво тук. Вечна слава на загиналите в борбата против османското иго, капитализма, фашизма и отечествената война. Дълбок поклон за освободителите. Тук се намирам точно срещу читалище Иван Вазов, град Мадан. В града има част от национални обекта, кристалната зала. Обаче, за жалост, днес е в почивен ден. Коледна палка, настроението. Супер. И точно зад мен община Мадан. Много готино. Река Мадан. Скрили се слънцето, обаче става супер студено времето. Абсолютно не е толкова топло. Читалище Иван Вазов. Тук в Мадан, точно на центъра, което е платена зона 1 час, лев 50. Иначе се разкувате да ви закачаят колата с кода. На фона на това, че почти няма нищо интересно. И платен паркинг. Това е част от националния обект на кристалната зала в Мадан. Днес понеделник е почивен ден обаче. Ще дойдем пред лятото, когато ще се посетим отново. Мадан. Тук има и минен музей в град Мадан. 1961 година. Сполука. Църквата на среща точно виждате.
Минен музей по Лука. 1961 година. Тук в Мадан. Подземен минен музей. Понеделник е почивен ден. На всеки кръгъл час ще се спрява влизането в рудника. Днес туристическите обекти тук в Мадан не работят понеделник. Имайте го напред, ако ще следвате в тази посока. Въпреки това се заслужаваше да дойде до града. А пък лятото, да сме живи и здрави, ще дойде отново. За мен беше удоволствие да дойде в град Мадан. Отиваме в друг родопски град. Кой е той? Ще видим след час някъде. Айде, да после. Точно насреща виждате Римски мост над река Маданска по пътя за Мадан. Красиво е. Римски мост, който се използва между другото отгоре да се минава дори с коли. Отиваме към Родозем и Родопската шипка. Най-гадното е, че много рано се стъмва. В момента е 3:30 и вече слънцето се скри. Община Родозем. Ето мен. В 16 часа се намирам в Родозем. Центъра. Дом на културата. Новогодишното настроение в Родозем. Супер е, много готино и тук прилича като часовникова кола. Тази сграда. Родозем.